Цветанов, трябва да си направим едно видео за участието във фермата. Според теб, защо сме подходящи да участваме във фермата? На мен ми взеха шофьорската книжка, така или иначе няма какво да правя известно време, защото съм беладжия. Пък Цветанов може там да ми помага с коване на пирони, с правене на навеси, с реколта, с много неща. Трябва да запишем видео за фермата. Кажи нещо. Хората ще помислят, че не можеш да говориш. Какво можеш да правиш? Да яздиш коне? Срам ме. Цветанов е живял почти цял живот на село и може абсолютно всички работи. Да вади картофи, да плеви, да язди, може да коли. Може ли да колиш прасета? Не. Не искам да коли прасета. Не. Не съм убиец. Аз живея в къща, той си живее в конюшната, защото гледа два коня. И какво още може да правим? Изобщо всякакви постройки може да изгради, да разруши, да ме избави мен от всякакви видове неприятности. Някой ми звъни по телефона. Сега в момента ми взеха книжката, както казах, и той ме прибира от Ловеч. Добре, че не арестуваха и автомобила, защото трябваше да се приберем най-вероятно на стоп. Да имаме умения да ковем, да плевим, да засаждаме, да изграждаме и да караме сгради. С 100 и много, и заради това ти взимат и книжката. Да, определено, да. Но ние сме си екип беладжии и чакаме да ни поканите на среща, на интервю. Ще се радвам да се запознаем.